Здравейте от мене. Аз пламен искам ти благодаря за презентацията, която направи, защото това е смисъл, заради който сме архитекти. И това всъщност е причината да сме щастливи от това, което правим. За да ги има тези неща, ние да им се радваме и да се опитваме да ги правим при нас. Замислих се сега, докато правеше презентацията Пламен, че преди около месец дойде едно момиче, родителите ме помолиха да му покажем какво е архитектурата, защото е 11-ти клас и трябва да реши дали ще стане IT или ще стане архитект. Тогава много спомени изплуваха в мене и си казах, добре де, аз за 20 години вече, откакто се занимавам с това, нито за момент не съм съжалявал, че съм станал архитект, че правим това, което правим. И при това в семейството си имам светлия пример на успешния IT бизнес. Брат ми има IT бизнес в чужбина, успешно реализиран, но удоволствието от неговата работа и от моята са абсолютно несравними. Ние виждаме продукта си много ясно, много бързо. И следващия момент се замислих и си казах, добре де, в момента в цялата индустрия се взимат неща от архитектурата и се слагат в други индустрии. Solution Architect, Infrastructure Architect. Цялото IT в момента работи с архитекти. Всичко е архитекти навсякъде. И си как добре, окей, те оцениха нашия глобален поглед, видяха нашите неща, взеха това, което им трябваше от нас, а ние какво трябваше да вземем от тях. И в този момент си казвам, ние малко закъсняваме. Малко трябва да забързаме темпото, защото те започват много активно да събират данни, започват да навлизат все повече в нашите технологии, започват все по-силно да навлизат в сградите. Същото момент си как, да, окей, сега е момента ние да си свършим нашата работа и ние да вземем това, което ни се полага в обществото. Благодарение на презентацията на плана се вижда, че все още хората вярват в хубавата архитектура и все още влагат огромни суми пари в това, което искаме да обитаваме и в това, което живеем. Тази картинка сте виждали всички. Иновациите към днешна дата в процеса, свързани с цяло с дигитализацията, са в детайлите на всеки един от тия модули, които се виждат. Ще се опитам накратко да ги обрисувам и да ви покажа къде в момента се движим и къде отиваме и какво трябва да направим. COVID-19. Най-големият драйвер на дигитализацията, който се е случил някога в обществото, в това число и в България. Всъщност той премести архитектурата и бизнеса нашия въобще като цяло, според мен, с няколко години за 3 месеца. Всъщност той смени начина на взаимовръзка и начина по който работим помежду си. Всъщност това, което виждате в момента, го познаваме всички. Кратки анимации, преди отнемаха супер много време, много пари струваха и не даваха това, което ни трябваше. Сега състоянието е друго. Целият бизнес се премества в 3D real time. Цялата комуникация между клиент и архитект и професионалист вече е абсолютно онлайн. Благодарение на това, което виждате, това, което се вижда, е дело на минути. Тук няма нищо по-различно от това, което ние работим на ежедневна база от нашия модел. Просто вече инструментите са преместени изключително напред и това е въпрос на клик. И тук сега е основният момент. Представете си, ви си седите на компютъра, разглеждате това и след секунда ще видите как с този модел ние започваме да работим съвместно. Всички сме с слушалките, ние се разхождаме, вие штракате по модела, на него ви излиза цена на дадения елемент, излизат ви опциите, които са възможни. Клавишите са абсолютно същите като на Counter-Strike. Няма промяна. Влизате, разхождаме се, штракаме по материалите, променяме ги веднага, сега, тук. Опитали сме да ви покажем с какво се случва, как се променят елементите, как се разместват. Вие казвате, този прозорец искам да го преместите вдясно, да смените материала на покрива.
И това се случва пред вас, докато сме в една онлайн видеоконференция, без абсолютно никакви утежнявания, без да се е сменил по някакъв начин модела. Просто вече нещата са доста по-забързани и доста по-ясни. И всъщност избягвахме въпроса, и това така ли е? Аз не си го представях така. И това всъщност една от най-съществените промени, които се случиха в последните неща и в последните месеци и в последните години, в които всъщност премества бранша изключително много напред. Другата голяма промяна. Това са ми го говорили преди години. 4D и 5D. Какво се промени тука? Нещата вече станаха изключително лесни и бързи. Това отгоре са дните и бюджета в ляво спрямо анимацията. Вече не е проблем дневният прогрес да бъде отчитан с един таблет, в който това е проект гора, само да ви кажа, намира се на 300 метра от тука и е реализиран именно по този начин. Това, което виждате, са дневните отчети на случващото се на обекта и на прогреса. Всъщност, какво казва това нещо? Че целият бизнес се премества и ние трябва да си поемем нашата отговорност, да си привлечем обратно project management, обратно близко до проектантския бизнес, а не да го изтласкваме в посока в строителния бизнес. Тоест, project management трябва да се върне по-към архитекта, за да може да се случва това лесно и да се виждат прогреса, да се отчитат парите, да се виждат изоставанията, да се виждат проблемите и всъщност да сме абсолютно прозрачни за клиента си. Тук вече нещата слизат и в ниво интервю. С това, което ви показвам, искам да кажа, че това не е анимация създадена за случая. Това си е съвсем нормална визуализация от софтуера, без абсолютно никакви усилия, без абсолютно никакво натягане. Няма някаква чудовно усилие отзад за това нещо. Просто нещата си се преместиха в този процес. И тук вече е последната част, свързана с устойчивостта на развитието и свързана с това, което всъщност ще вземем най-много от IT-то и това, което ще работим съвместно. Reality Capture инструментите са нещо, което отдавна го има в геодезическите фирми. Само че се оказа, че мястото им не е там. Дронове за заснемане и създаване на повърхнини, лазерни скенери. Това са технологии, които са познати поне от 10 години в пазара и това са технологии, които ги знаем. Най-многото, за което ги използвахме, е да отидем да заснеем един паметник на културата и да кажем, окей, вече имаме цялата информация. Да, ама не. В смисъл, въпроса е, че това трябва да стане част от ежедневната работа на нашия бизнес, на архитектите, защото всъщност Reality Capture дава възможност за супер точната S-Build документация на обектите, дава възможност да създадем това, което ни очаква всички. Сградите трябва да си заживеят в дигиталното пространство, така както всеки от нас си е заживял, има си своите профили, има си своят друг живот в онлайн пространството и ние всъщност посредством тези технологии трябва да преместим сградите там, където ги очакват всички. И сега, особено с ситуацията, в която се намираме, всеки иска да знае бюрото му къде е, какви са му параметрите в средата, където ще отиде да работи. Това не е възможно, ако не направим тия крачки, които вече никак не са трудни. Трябва да просто да се засилим и да го направим и този скок. Тук нещата са доста облекчени. Ние се занимаваме доста усърдно с тази тема. Експериментираме много. Това да е нашия офис. Набутахме възможно количество сензори. Следим абсолютно всякакви параметри. Правим абсолютно всякакви анализи, за да можем да сме сигурни, че това, което се случва, е правилното нещо. И това без Reality Capture технологиите и без този драйвер, който е дигитализацията и COVID-историята,
Сега на базата, ние знаем, на базата на този модел ние знаем на всяко едно място какви са му параметрите, знаем какво е увалюто на стъклата, знаем каква температура влиза за днеска от слънчева радиация, благодарение на това, че сме си вкарали местоположението, за това, че Google се грижи да ни предоставя толкова много данни за всякакви параметри на средата. И смисъл на всичко това в един момент е повишаване на конкурентността на българските компании и повишаване на конкурентността на бранша като цяло. Тъй като това, което исках да споделя, бях на една конференция наскоро, се оказа, че строителството е възможно най-недигитализирания сектор, наравно е с селското стопанство. Само, че на тази конференция представих един проект за селското стопанство, с което го дигитализират почти изцяло. А ние все още местим едни кашони към общините, обратно на обекта. Проверяващия орган не проверява нищо електронно. На обекта като дойдат нищо електронно. И тук са основните проблеми, които ние трябва да заедно да променим. И за щастие има разбиране. Пак благодарение на ситуацията, в която се намираме. Има проект в момента на Министерството на регионалното развитие под големия натиск на Столична община да се започне тая процедура за дигитализация, да подаваме проекти електронно, да ги проверяват електронно, тъй като и както знаете и в момента ситуацията в направление архитектура и градостройство по отношение на вируса не е много добра. Спира работа Пловдив преди един месец, спря за 3 седмици работа целият отдел за градостройство. И за въобще одобряване на проектите, това е големия проблем. И това трябва да преборим всички заедно. И за това ние сме се концентрирали и сме се фокусирали върху този тип технологии, които биха ни помогнали за в бъдеще да можем по-лесно да преодоляваме всякакви трудности и всякакви проблеми, които имаме. Нашата компания ще се опитаме да създадем една рубрика, която да пуснем по каналите, в която ще се опитаме да ги направим тези инструменти по-достъпни и по-ясни за бранша, за да може да видят всички, че тук няма нищо страшно. Просто трябва да го направим и просто всеки трябва да си плати цената за това. Аз смятам, че в момента е времето да го направим това. Имаме малко повече свободно време, имаме ресурсите, защото минаха хубави години. Сега е момента да скочим и да направим това и всеки да си плати цената. Община, архитекти, строители, ползватели. Тя не е висока, просто трябва да го направим. Това от мен. Благодаря ви.